Ето е и поредната 20 за деня. Ицо капото, 2 обаче, не е този от там. Да, това е Пламен капото от Старбайц. Ето още един капучино. Капо? Кое капо бяхте вие? Виктор, капото. Шегувам се. Ето го. И показа си тираджийската усмивка. Нищо, че е фанал 19,200 днеска на Суки Лейк. Натунквани бати. Ядем сега рибата. Това е гъста риба и чест удар. Жесток де, не чест. Ще усилим там да видим. Ето го рибочето. Това е също 19, където извадихме сутринта. Да не сте фърлили някоя кола пълна с хероин? Лудоено. Бело. Защото искаш да те охапе змия? Абе ще го... Дрешно да нам страх е. Ти как си го зумнал? Знаеш какво иска, как изглеждаш? Чакай. Дай ми столчето. Дайте му стол. Че повода му е 0,20. Заради тебе трябва да си купа статив за iPhone. Не е. Не е голям бе, 80 кг. Какво днеска почнах само такива